Здравейте! Днес ще почистя тези тревни площи. Тук има пейки и боклуци, макар че не се забелязват лесно. Ето някои от тях. Бях взел торби за боклук и беше време да ги ползвам. След като обходих паркът, реших да завия и да се насоча набързо към един голям паркинг. До детската градина Златно ключе. Накрая премахнах над 130 боклука. След като изчистих този парк, отиваме към детската площадка. Както и сами виждате, тук изглеждаше много приятно и сенчесто, дори чисто. Както винаги обаче имаше и скрити опаковки, капачки, малки бели хартийки, но също имаше и доста видни големи боклуци. Това е втория парк, детски, който почиствам, и децата не бива да свикват да се забавляват край такава обстановка. Малките деца може би няма да забележат, но пак не е красиво да играят по такива места. А в Бургас съм живял цели 20 години от живота си и искам да го запазя чист. Накрая премахнах над 70 отпадъка. След като приключих с този парк, излязох с приятели и имах даже ново запознанство. Като цяло денят ми беше чудесен. Накрая разбрах, че съм почистил над 200 боклука, за което съм много щастлив. Приятен ден и благодаря, че гледахте този клип. Последвайте каналът ми Джорджоса за още подобни